Ето ни, готови да ги започваме тези хорица в къщата. Все по-интересно ми става. Заради, все по-неочакване. И заради кекса. Доколко беше кекс, точно можем само да гадаем. Нали? Само палави погледи. Айде да видим, както и коментарите на всички в къщата. Бе, ви сте смотани всички. Как може си хова толкова раниш? Ние сме вече на индианската схема, разбираш. Без съни. Да. Това е. Ако искаш. Ето. Дали ходим да сложим някакви дърва? Зими си пиенето. Аре, имаш ли приятел? Не. Вече. Добре, ще ударя на целувка. Стига толкова. Ела де. Стига толкова де. Не искам. Що? Ела де малко де. Защо де? Защото те обичам за това. Мен? Да. Ти дори не познаваш. Не, напротив. Кой от два ден те познавам. Оу, мяу, мяу, мяу. Как се казвам? Ди. Достатъчно. Какво правим? Абе, Девор, що е това? В... Тя от... Мощеска е там. Да, знам, аз си завих се. Но ще ги към шкил, ти дига с дзи палата, не знам какво за правили. Е, пази ви с огъна. Ти човека, брат. О, здравейте. Здравейте. Ти там ли си спала? Не, те му спала за ноги. Ти дали не помниш къде да спиш? Спала, мама, съм спала малко мъква. Не е твоя работа. Не ми е яхто. Това защо върчи така? Къде е го? Човек, моля те, не се нервира и аз съм по-зле от тебе. Па? Аз не знам къде се намирам. И си оплаква се това, че не е ПНД. Да ПНД си! Абсолютно ПНД си, вика. Вие да сте направили детето. Не, ти от си, брат. Ма не бе, ние не първихме нищо, ние сам палихме. Пази ми огъне. Някъде ми имаше тук цен. Моите гащи некои намери ли ги? Аз жилетката ми къде? Аз ще умра от суд така с това тъничко. Това е пролет на дрищица. Стейте ги тия гримове. Защото заради ние... Оф, ето ти бе ти, ето ти ги тия гримове, че ми писна вече от всички. Стига, я малко по-сериозно, плиз, моля това, плиз. Хистеризм след алкохолизм. Я му пимай, че още като изфръкне опашката, след малко ще видиш истеризъм след алкохолизъм. Не ме карай да ти фръкне опашката. Рано-рано сутринта, не мога да си затвориш уста. Пляпал, гадно. Груба се, груба, груба. А, груба ли съм? О, ти понеже си много мека, мека, мека. Дайте да се стигнем малко, защото почвам се дразна много и след малко няма да се ги събра. Дайте да се обличе с някакви индиански дрехи, дайте да се обличе с индианска перука, обличи си един индиански дрехи, дори си перуките перата и стигат са лигай. Сурозно ви говоря. За тази случка има двама виновни. Няма само един виновен. За тая в момента не се случва тук. Коя случка? Аз съм ти виновен, за какво случва? Ние съм виновен, брат. Мен не си виновен, мен не ми пука, разреш ли? Ти ми говориш така, много му обиждаш, няма проблем. Добре, Любил, моля ти да замълчиш, защото не знам дали ще оцелееш до след малко. Ясно ли ти е? Беше тъпо, не, не мога. Издерия се чуят, продължават да ме дразниш, разреш ли? И защо аз? Защото не стигнеш човека, с който си бил с нощи. И не са вървете в ред. Ама добре, аз идвам като рай, човек, тя почва да пляпа тая откачалка. Абе, стига дъвкахте. А, не, ми ние какво ще дъвчиме цял ден? Дебора и Ди се скараха вчера. Какво се случи? Кога? Сега. Да се спали в палатката. Аз имах болеше в корема, голяма разстройство. Станах, тя ми свали ориз, пих ориз една чорба. И Дебора се разкара. Но не пяхме тук, разкараме за напред-назад. Пяхте? Тя беше се едно, там дете е лото бяло. Да. Бялото рот, там беше се едно и слина. И тя излезе с зи, с халата и излезе. И какво става след това? Слизат палатката и почва да пият. Дваната с Ди, от таната те, кой става? Диген такъв, омарушен. А
А вие вчера сте спали вътре двамата ли? Кой? Ти и Дебора. Не помня, не знам. Не, аз спах вътре. А Дебора, що е спала вътре сама? Да. Насрах ли съм много? Почерпа се, на смисъл. Тя се изложи много. Аз и да ми. Поправите. Нищо е. Това много, да. Ние, в смисъл, то си се знае. Какво смисъл? Има две камери. Много не заспах, не помня. Напих се. Напих се просто. Е, знаеш какво бух съм, като се напих, хем. Пуска да се напия тук. Това ви се харесват. Колко? Нищо лошо няма с... Ама не, не, не. Имам човек до мене, който... Да, бе, брат, аз нямам човек до себе. Просто нисна нищо не се е случило. Сутринта не ми беше много прекрасна. Биг Брадър видя да прехвърчат искри. О, не! Между теб и Ди. Не, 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 моля ви, са глупости. Това са пълни глупости, не. Може да изглежда, защото сме се погледнали по-така нещо. По-любовно, ма няма такова нещо, глупости. Ужас. Не бяха само погледи, Дебора. Е, какво е било чак пак толкова? Ти ще кажеш. Може да ме е пипнал, е голяма работа сега. Не е било нещо фатално, не сме... Кой знае какво да прави. Явно наистина Дебора има такова пиянство, което да успява да изключи. Една секундичка. Този сезон след всички видеа се наблюдава 30 секунди мълчание и чак тогава евентуално някой се осмелява да ти разбираш, че аз не ти се чудах откъде да започнем. Аз подозирам, че тя наистина не е знаела къде се намира, когато се събуди и постепенно си дава сметка какво се е случило и заради това агресира толкова, защото сега захажава. Но... И аз започвам на малко по-късен етап. Ама смисъл... и на доста по-късен етап отиде в изповедалнията, да. И отново не си спомня. И пак вика, а, не. Само не мога да разбера как могат да не си спомнят тия хора какво са правили. Или толкова лошо е било, че не искат да си го спомнят, това, което им се е случило. Или просто наистина някои части от тялото са им изтръпнали и нищо не усещат. Това е пълен абсурд. Но в крайна сметка, да кажем нещо хубаво. Има жени, които обичат секса и няма нищо лошо, и няма нищо лошо в това, което е направила Дебора в крайна сметка. Имала е вътрешни щения. Опита го, има ли приятелка? Опита го. Не, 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 никой не казва за това. Аз само констатирам. Аз също се чудех, дали защото обича секса, дали защото е пияна, защото още първата вечер искаше да ляга с коцето, който със сигурност знае, че има приятелка, не, ами жена. Но няма нищо. Искаш още първата вечер и не мога да разбера дали това е причината. Обича секса, липсва и секса, разкрепостена, не я интересува, да, ни пука. Не, се... не, аз смятам, е... че тя си има проблем и не е осъзнала все още, че има проблем. И този проблем е свързан с алкохола. Защото наблюдаваме това нейно поведение, така леко и своенравно, когато тя се е почерпила достатъчно добре. Да, обаче, тогава тя жили... става изключително неадекватна. Само ж... да си изкажа, защото съм я анализирала вчера. Просто жени, които обичат секса, има жени, които обичат секса и го практикуват, когато не са пили. Значи, когато обичаш секса и когато си пиян, са две различни неща. След като тя след това отрича от интимни отношения, отрича да има любовни погледи, отрича еди какво си. Това не е желание за секс, това по-скоро е под влияние на алкохол. Така че това са две различни неща. И според мен тя трябва да си обърне сериозно внимание, защото изглежда неадекватно, изглежда грозно, изглежда пошло, изглежда елементарно, изглежда ужасно. Без да я познавам лично, смятам, че и с алкохол, и без алкохол, тя просто си обича секс. Според мен, тя обаче има... подозирам, че тя има проблем с самотата, защото това цялото поведение, което наблюдавахме, е типично за хората, които определено са самотни, имат нужда, защото тя използва едни думички, които са много типични. Обичам те. И те са типични за хора, които се чувстват самотни. Да, много бързо припознават някого, чувстват, като се почувстват в чужда компания спокойни, те веднага използват това, скъсяват максимално дистанцията. И защо? И разбира се, алкохола много им помага да свалят задръжките. Това ще е за кажи, искаш не, да... Не, исках да кажа, че абсолютно възможно тя да е от този тип хора, които не могат без връзка. Тоест, трябва да, ако приключи една връзка, те задължително трябва да влязат. И доколкото знам, от това, което съм чел за нея, тя явно е от тия хора. Разделя се с един и веднага трябва да влезе в някаква връзка с друг. Пък дали я бие или не я бие, няма значение. Тя просто трябва да е обвързана с някой. Еми, не е толкова ужасно. Защо казвам, че според защото мен има проблем? Защото аз като се замисля в моя живот, аз също нямам период без връзка. Вау, и сте били, не сте били, че си не, не съм били, слава Богу, и не съм имала връзка. Просто е така заради връзката, но така се е случвало, че от осъзнатия ми живот не съм, което не е хубаво, Тони, защото е добре да имаш време сам за себе си, да се огледаш, да се замислиш, да не повтаряш грешка след грешка в връзките. Но за алкохола, май ги исках това, което ти каза да поговорим.
За мен тя наистина има проблем. Проблем, да, с алкохола? За мен има проблем, тя не го осъзнава. Дали е защото е самотна, дали е защото не е щастлива и няма връзка или кариерата ни върви. Това е някакъв проблем, който застъпва. Мислиш ли, нали, че който... не го осъзнава? Да. Много остро реагира на всяко подхвърляне за алкохола. Не го осъзнава. Ако ти нямаш проблеми, се напила една вечер, някой ти каже нещо за алкохола, едва ли ще се вържеш толкова ще... Според мен, ако тя го осъзнава, няма да реагира така, но тя го отрича, тя постоянно е в режим отричане. Аз не пия, проблема не е в алкохола. Е, какво като съм се почерпила с една чашка? За мен тя не осъзнава, че това е проблем, който я... поставя в такива условия. Има нещо друго, защото тя става пък прекалено агресивна, когато пие. Това е очевидно. И сега разбирам защо мъжете я бият. Значи, ти не можеш да го издържиш това същество дълго време. Просто а никога не разбирам някой сега. Това го казваш и така. Не, да, не го казвам така. Разбираш защо се случва, не оправдаваш такова нещо. Ма чакай, това е абсолютен дразнител. Значи аз като пия също ставам агресивен. Това, че имаш обяснение за нещата, не значи, че ги одобряваш. Аз като пия твърд алкохол, затова не пия 4 години, ставам агресивен, така че затова не пия твърд алкохол, така че стига това... Айде сега всеки да си казва, като пие какъв разбира, защо бият, по-скоро те трябва да й помогнат да я заведат на лекар, отколкото да я бият. Но друг не, това не значи, че оправдаваш това. Просто обяснение за нещата. Тя може би каза, че няма проблем с алкохола, защото не пие от сутрин до вечер. А нейният проблем всъщност се корени в това, че тя като пи не става друг човек. Това е, но тя най-вероятно го тълкува, аз нямам проблем с алкохол, защото мога и да не пия. Но като пие, тя просто става до човек. Но не разбирам защо двамата се чувстваха гузни. Защо се чувстваха гузни? Само секунда, ще ти кажа, той според мен човек, който системно посяга към чашата, защото и на външния вид вече и личи. Защото това е млада момиче на 27 години, което не може да изглежда по този начин, да разговаря по този начин и да има такова поведение. За мен това е системно пиене на алкохол. Аз също мисля, да, също мисля, че има проблем с алкохол. Това, което Станислав казва след рекламата, защо пък и той не си спомня? Сега това не са глупави, чак толкова е хора знаят, че има камери и двамата не си спомнят. Защото не го одобряват. Ама дори. Чакай, че колегите казват срам ги. Може много да ме е срамно, има 10 камери, ако съм се направила някакъв гав, тук те са ме видели. Дайте след рекламата продължаваме, защото се ядосвам сега. Много. Продължаваме с това с Ди и Дебора, не с това, за което си говорих по време на реклама, тишина. Но за Ди и Дебора, защо пак не ми е ясно? Колегите смятат, че им е неудобно, че се притесняват. От какво като се е видяла, аз не мога да разбера. Да, и като знаят, че има камери. Когато се случи нещо в тази къща, защо хората се чувстват, може би тайно всеки се надява, че никога няма да бъде излъчено. Нали, факт е синдрома, влизаш в изповедание. Или че не са разбрали какво е станало, но поне да кажа, нещо се понатискат. Или нещо е така, да не се правят. И двамата го смятат за нещо много незначително в техния живот и затова не смятат, че трябва да го обсъждат с останалите. Просто наистина и самата Дебора каза в изповеданията. Нищо чак толкова не се е случило. Те просто са го взели като някаква закачка, заигравка и до там. Но затова и не искат и да го коментират. Да, но може би Дебора не мисли, хора, че нищо не се е случило, защото тя се разплака. По едно време се разплака, което значи, че в главата и заради кое друго. Тя се разплака заради думите на Захажаева, които постоянно която постоянно я хапеше. И всичко върна в главата си лентата, според мен вече, която беше скъсала преди това. Според мен по-скоро тя трябва да се притеснява от факта, че е изключително агресивна, че поведението и след такова пиянско забавление или там вечер е неадекватно. Това е по-притеснителното, отколкото да крият това, което се е случило под червения юрган. Ама дори нищо да не се е случило, те се подцелуваха. В крайна сметка, те нямат... Те нямат връзка, те нямат ангажимент нито един, нито другия. Това не го отчитам изобщо като някаква грешка. Мене ме притеснява по-скоро неадекватното поведение по време и след. Има нещо друго, което аз се чудя, защо Маги не подхваща. Това е образа на този тип жена, който всъщност толкова олеква пред очите на всички. Има една песен, не така ефтина си мила, ох, не знам, ах, какво си пила, нали? Една чалга песен, която просто тези жени
в очите на мъжете как изглеждат. Това е по-голямата тема. Ама аз си мисля, че тя се разплаква заради всичките тези неща, хора. Защо си дава сметка как изглежда, какво е направила, как се е напила за пореден път. Аз въобще не смятам, въобще не смятам, че плаче за това. Аз мисля, че заради това. Аз не пия, аз съм се почерпила 1-2 пъти. Е, какво толкова се е случило? Точно защото тя не приема това нещо като проблем. Аз съм 100% убедена, че сядайки тук ще ти отговори точно по този начин. Аз смятам, че много жени, гледайки я, се срамуват от това поведение и смятат, че... Аз пък смятам, че много мъже, гледайки я, желаят. Да, да. Точно този тип за една вечер или за един час биха я пожелали, но за повече не биха я... Стига бе, хора, кой мъж обича някоя жена да му ходи на 4 крака и да не знае къде се намира? За един час ще я вземат. Познавам такива мъже. Аз за това няма подхващам тази тема, защото... Измислили пияна жена, весела къща, сигурно са такива, които... Не бе, няма лошо пияна жена, весела къща. Аз не го отричам това, че човек трябва да се забавлява, да е уфоричен, да му се правят разни различни неща. В рамките на нормалното обаче нейното поведение се превръща в агресия, която е отправена и към съквартирантите, и към хора. Тя има непоносимост, нетърпимост, дори към самата себе си, според мен. Тя се вижда на какво прилича, вижда се, тя има огледало, иска да се гримира, не се получават неща. Това е една борба на някакви неразрешими въпроси в нейната глава. Тя се бори сама с себе. Затова хората трябва да я помогнат, а не да я нападаме. Добре, за мен става ми мъчно с нея, защото според мен ето всичко това, което тя ще пада с нея, осъзнава. Никой не дойде и никой не прегърда и ни казва. Дебора, успокой се малко, защо така крещиш? Каквото и стана основно, ще стана. Те изкочиха. Не, сега реших да я защитам. Просто защото е факт, че много лесно да изкочим. Айде да видим сега сладката луна. Само да кажа, не я нападам, но смятам, че тя ще откаже абсолютно всякакви. Не право се нападна, Маги. Аз съм убеден, че тя ще откаже, защото тя наистина не иска да се лекува. Дайте да видим Луна, която пък така хубаво лъже, така сладко си осигурява всичко с лъжи. Дайте да видим. И то без да пие. Филмата е още 3 седмици, нали се сещаш? Да, спокойно. Не, няма как да съм спокойна. Боли ме стомаха и не ми е приятно това, което виждам. Да, сега е боли. Сега направи добро, обаче какво се случва? Не си мисля. Вратите разтворени, извинявай, това са някакви хулигани. Още не съм събудил, ти ми дадеш главата си. Да, ама аз пък не можах да спя, така че отиваш при Дебора, тя няма да ти надува главата. Се прити се. Ще те помоля да си отидеш при Дебора. До края на деня. Поканата приключи. Защо го гониш? Не, не съм го гонила. Ти ли е приятно, детко? Виж сега, за багаж на котсто ли дойде или нещо? Питам те, просто стана ми... Ти си много сериозна жена, защото трябва да му кажеш да изчезва. Не съм казала такова нещо. Дама то добре нататък до работа. Виж, аз с него съм се разбрала, ако той ти е помолил да вземеш нещо, разберете се. Добре, котсто моля да спи тук и да не може. Аз го помолих просто вече да... Ами, ако остане, кой ще стане? Сама, защото не се чувствам добре. Ако остане, кой ще стане? Ние сме се разбрали с него. И за това всички да гърчат. Ма хубаво, добре, бе, имам си работа. Добре, каква работа имаш? Имам си работа. Ти гледа камерата, гледа, каква работа имаш? Ама, имам си работа. Добре, разбирам, за това всичките хайкат и ти се карат. Аз те съжалявам. Ма хубаво, съжалявай себе си. Остави ме, моля те. Много те моля. Ма кога ти казвам, аз така просто не се права. Добре, взимаш ли багаж, не взимаш ли багаж? Ей, тук ще стоя. Добре, стой. Окей. Не си поканен, но стой. Ако съм у вас, да съм поканен, а ти не съм у вас. Значи, докато съм тук... А вие сте? Просто Big Brother да знае, че не съм го поканила. Не съм го поканила. Нека да гледа. Просто искам да се знае. Понеже ще чистят апартамента, екипа. Трябва... Ти беше отвънка с тези хора, дето смеяха тръбата. Трябва да си събере това багажа. Тук е багажът кучета. Не, неговия, защото ще вкарват някой. И трябва да сменят завивки всичко. Там е мразотият страшно, понеже Джино го преглеждаха. Нали, лекари идваха тук, го преглеждаха и се изцапали всичко. Така че погрижи се. Хубаво, на това. Ще дойде, обаче всичко това трябва да се изнесе до половин час. Отиваме до туи и се върнем. Ще вземам багажа. Искате ли нещо от магазина? Да, те притеснявам багажа ми, разбрах, че имаш някакво напрежение тук. Що си тръгва? Не мога да го кажа. Той ли реши или ти?
Ми браво, наблюдение. Не, мене ми е много. Благодаря ти все пак за гостоприемството. Моля, моля. Кратко, но съжаление. Не беше достатъчно. Не трябва да се посреща друг човек. Може да дойда спадка при вас? Добре, добре, значи някой. Не, не, зависи от мен. Чао, приятна вечер. Как да не се радваш от мен? Да, постигна си своето. Тя просто господарката на къщата измести всичко. Ама никакви което... скрупули. Нулеви. Ще ня интересува. Абсолютно. Значи това е категорично. Тя има стратегия да е манипулатор на къщата и успява много добре да си играе играта. Но друг въпрос е, че като никой не влезе сега, те няма ли да се усетят. Но ама те, може те се усетиха са... още преди да някой да вязал, казаха, че лъже и въобще. Но въпреки но ще това оставя, тя да си и мисли, че е контролира. Да. Сега обаче другото, което май ми прави впечатление, това, което вметнаха в дейлито на Азина. Филийка с черенка и верли си е намазал. Динко я наблюдаваше много така а апетитно. Това е на живо от къщата и басейна е празен. Забелязвате ли, басейна е празен. Да. Да, верно е празен. Има нещо се е случило, но ние не знаем какво още. Ние не знаем. Факт е, че Луна е перфектният манипулатор и те успяват да и се вържат на играта само и само, може би, за да не се разправят с нея. Не могат да... В крайна сметка тя заслужава истински аплодисменти от нас, защото тя си постига абсолютно всичко, каквото си пожелая. Откакто е влязла в къщата, тя е победител във всичко, което си науми да си го свърши и си го свърши. Но аз не бих аплодирал такъв човек, просто защото това е много лош пример, който се дава на хората, които гледат, че всъщност с манипулации, с лъжа постигаш всичко. Аз не знам. Сметка целта оправдава средствата. Защо така, се настрои че... толкова срещу Коцито? Какво стана? А, защото тя... той е вкарал хора, когато са правили са някакво парти вътре в нейния дворец и като са и направили парти, вкарали са, влезли са всички, забавлявали се и тя не е могла нека да спи. Нека да не забравяме, че Луна навън, даже не го казвам аз, пише се навсякъде, че е изключително самотна, че живее точно, сама, да, особено е, пък както е, да, е загубила майка си, е в още по-сериозна депресия. Значи хора, които са свикнали да живеят сами, те не могат да се адаптират да живеят дълго. Всяко присъствие на чуж човек ги дразни. Точно поради тази причина тя не успя да свикне с Коцито. Дали е било заради купона или просто защото има друг човек в къща, да, и тя не е сама. Ема не, че сега трябва да тя го покани. Ето и сега. Тя се изолира. Преди обичаше, изолираше, качваш се горе. Спомняте си в предния сезон, да, на оная верандичка. Тя си обича самотата, на нея това си е начин на живот и тя не може сега изведнъж живейки навън бомбата сама, и си изнася. Да се адаптира и... сега в стадото. Вижте, тя в нейното желание да бъде принцеса, президентша, премиерша или там каквато иска да бъде, просто така е избрала тази тактика и работи за нея добре. Работи за нея много добре. Да. Знам за играта и работи, но за живота не знам дали работи. Ами, факта, че е сама, да, не знаем. Не е показател. Абе, Динко се облизва нещо.